Motherfucking 30 имаме. И то не само е 30, то е 30 турбо. Да, не е 25-ца, 318, 1.8 S, 4 цилиндъра, не 6, обаче това е интересното, че 4 цилиндров билд. Fully forged е двигателя, кован, целия, отдолу догоре, диференциал 3.15 бате. Сиенител е кевларен, естествено ти трябва нещо по-такова, макар че малко трудно тръгва в началото, обаче колата е уникална. Гарет 35-ца, елате да ви покажа. Ето го гаречето, на 2 бара, тази турбина е 500 плюс коня. Скоростите са G-Track 250. Тъй, че билда според мен е хубав. Project такъв гаражен билд е 30 легенда. Това в момента, къде гледате пред вас, пред мен. Това ми е... Та кола ми е слабост. 30-ките са ми слабост и винаги са ми били слабост, човек. И особено, кога са напълно сток и стандарт. Обаче в този случай, толкова е фън да я кара с тази турбина, толкова е бърза, човек. Тика, колата е перфектна. Много фън кола. И с тази 35-ца де, турбината, буста влиза много сериозно, много рязко, защото е по-голяма турбината и малко така те изненадва, обаче адреналина level 100. ABS няма колата, няма блокажи, глупости, като тия новите коли, разбираш ли? Това е рол, двигател, колела и скорости, човек. ABS-и, блокажи, такива неща няма. Опасно е за каране, ако не можеш да караш. Ако можеш да караш, е много фън. Фън левел на тази кола е level 1000. God level фън е това. Това ти казваме уни fucking count, човек. И да ви покажа малко по-добре, кажем на нашите зрители. Това е турбината, естествено. Както виждате пред вас. И тук бач Петю, този концепт го взехме малко от теб. Обаче е тук. Единия фар го няма. От тук да влиза въздух право в турбото. Не знам, на камерата може да не се вижда много добре, ама горе-долу разбрахте идеята каква е. Въздуха влиза от тук и право храни турбината с хубав фреш въздух, да напъва як буст. Колата не е готова, тя още ще има много неща за правене, но за сега ви я показваме в този вид. Той има и друг двигател, ще слага други турбини, електроника, блокажи, трето, пето, ще прави монстър, не знам, 2JZ билд ли ще направи, не знам точно какъв билд, обаче тази кола ще стане, тя сега е мега бърза, мега фън, мега яка, обаче ще стане SpaceX. Шпилки, биели, бутала, абсолютно всичко е форжнато на тази кола. Скоростите са G-Track 240 и седнител трябва да е кевларен, защото много хора правят билдове на такива коли и ги гледам, седнителите меки, в смисъл буксуват, не става. Кевларен седнител не е много скъп, хора. Правиш хубава кола, няма значение, е 30 ли е, някаква по-малка дрифт кола ли е, примерно. Това не е дрифт кола, обаче става яко за дрифт, защото няма блокажи така и неща. Обаче ти трябва кевларен силенител, definitely, 1 милион %. Сега да ви покажа нещо, където не знаете. Тая кола, как се пали. Въртиш ключа, естествено въртиш ключа, но чуйте, натискате това бутонче тук
и включва перката. Перката естествено е единствената защита на тази кола. Мани ли се включва, обаче ти трябва, защото днес е малко по-хубаво времето. Вау! Това сега, където чухте, е колата, кога не надува турбото. Гледайте сега като е. Естествено чухте като влиза колата на бус, за какво става на въпрос. Така на място, смисъл ръмжи, обаче не включва това турбофлатъринг и тем подобни. Обаче на първа ли е, зарадеш и втора, трета, четвърта, пета, сега след малко ще видите за какво става на въпрос. Сериозно, обаче проблема е като няма разни блокажни системи, как ви казах, ABS-и, глупости и е малко страшничка, не е за хората, където не знаят как да карат. И колата няма хидравлика между другото, направена по този начин. Не знам защо, обаче то като един път като тръгне колата не ти трябва хидравлика, по принцип. Окачване, колата е с стоково окачване, което прави нещата още толкова по-опасни, защото е с естествено стоковото окачване, обаче колата е много фън. Кика съска уникално е. Много фън кола. Стандартно стоково окачване, човек. Малко опасно, защото бая шари. И за тази мощ ти трябва окачване. Той момчето знае. Има окачване. Просто не го е служил още сега. Казвам ви, колата не е много за стартове, защото няма блокажи, няма нищо, човек, и много сериозно трябва да знаеш как да караш, да я държиш, ама за мен няма проблем. Шари. Знаеш ли как шари по пътя? Заради окачването. Много грозно, брат. Трябва на 100% окачване на тази. Без окачване човек не става. Просто не става. Не се случват мехите без окачване. Общо взето да вложиш такъв мотор не излиза много пари. Частите не са и много скъпи, обаче проблема е, че не можеш да намериш такава кола. Много трудно се намират вече такива коли. Всичко е изчерпено, а тия къде седат искат някакви мега брутални пари за тях. Разбираш ли смисъл такъв?
не си струва толкова. Примерно 50к за така кола. Пример. Нали? Пример. Защото наценката е много голяма на тия коли в момента. Нашите пътища в България не са за такива коли, защото така ще те фърват в небесното, че сега ще няма. Търкети. Винаги трябва да не забравяте, ако имате манио перки, манио перка да я включвате, защото не е ли включите човек в топлината, в жегата, можеш много лесно да кажеш чао на нещо. Тъй, че винаги ако ти е манио, винаги си следете градуси глупости, за да не стане някакъв фал, естествено. Пусти идва като влак! Пуста, като влезне, така те забила в седалката, че си нямаш не идея. Точната мощ, примерно от трета нагоре, като запали, тя пак въртине. Обаче от трета нагоре така фаща лекичко асфалт, ама не, тя пак си върти. Обаче е малко по-добре, примерно тръгвайки на втора и на трета, извинявай се, четвърта кора. Тогава вече чувстваш мощта и километража вече почва да си го обръща яко. Харесва ми всичко, че вътре е пластмасово, окей. Цък, окей, мигащите цък. Дълги, щрак, в смисъл такъв, гледай. Всичко е на аналог. Всичко е на човек, класика, човек. Едно време тия коли бяха... В смисъл, тя е по-стара от мен колата. Обаче едно време сигурно, като поразваха тия, къде са по-големи от мен, сигурно гледаха тия коли. Си, мале, пати как аз бях малък, примерно и гледах, примерно 46-ниците, видиш ли? 90 и койките, естествено. Те гледаха на тия коли, така, видиш ли? Времената се променят. Ама класиката си е класика. Всичко е перфектно. Пускейджа е направено на по-удобно място. Общо взето, когато си можеш да се караш нормално, 80-90-120, примерно, да си готова с нея, примерно уикенда, в неделя да излезеш да изкараш малко на кафенце. Хубава е, пълните очите. Изглежда много хубава. Май ще мисля да си взема аз една и 30 и да се направя проджект. Защото много ми харесва. 30 гол. Петстепен е естествено. Близко е до мозъка. Кабрио. Точно това искам аз. 30 кабрио. И да изложа някакво голямо турбо да гърми, да пляка. Да се газара малко с нея, да си... Кеф бе, кеф. Това мога да го карам цял ден. Разбереш ли, цял ден мога да го карам и да не ми омръзне. Просто всичко ново вече е много еднотипно. А като караш нещо такова, чувстваш иерархия, чувстваш несигурност, чувстваш адреналин. Да, и на М140, като изключиш покажете, да, сериозно е, чувстваш адреналина, много бърза кола, нали, трето-пето. Обаче при това знаеш, че това всичко е тънко. При една грешка, човек, си до там.
Фен съм на класиките и много се чуда. Без климатик човек е много жега. И се чуда дали да не си взема някаква стара кола. Пишете долу в коментарите каква класика да си взема. Освен, нали, Supra или стария Nissan, примерно E30 или E36, примерно мога да си взема. E36 е малко по-новичка, нали? Да и направя нещо с турбобилче. Смисъл е така да си го дрифта, така за шоу кола, разбираш? И все пак тия коли не са направени да поставят времена. Винаги можеш да я направиш да поставя времена, нали? 4x4 конверсии, големи турбини, така и неща, обаче какво ще каете да си взема S3 от старите, да и направя някакъв сингъл турбо big build, тя вече ще поставя времена и в смисъл ще ми седи просто за фън кола, за яка кола, за бърза кола, естествено много яки времена поставят и те. Да, пишете долу в коментарите какво да направя, дали си взема една S3, между другото гледам една в момента и се чуда дали да не я взема, обаче мога да я взема, после мога да я направя, после мога да я дам на BG Tomboly, да играете за нея, да ви я дам. Пишете в коментарите какво искате да вземе, E36 или S3, ама според мен S3-ката ще е добре на 8-900 коня, ще върви яко и ще има шанс някой от вас да е спечели от BG Tomboly, естествено. Гледай колко е яко всичко, човек. Гледай колко е яко всичко на тия класики. Всичко е уникално. Гледайте, вижте за какво става пак. Цък, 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 цък. Всичко е на штракане. Штрак. Ръчно, батинка. И го покавам малко close-up. Ето го бутончето за перката, цъкаш. Оп, и перката включва. Ако имате манио перка, постоянно я включвайте като карате, не само кога е жега, защото много бързо могат да станат проблеми. Или си направете автоматична, ама манио е по-добре винаги за тия класичните коли. Това е истинска кола, защото не всички хора, особено тия малките днешно време, къде растат, не знаят какво е да се кара такава кола. Защото младежите са свикнали на много по-различни коли. В началото могат да кажат, какво да карам тази грозна дърта стара кола. Разбираш ли? Обаче, мога да ви гарантирам, качат ли се на... Ако могат да карат, качат ли се на турбинирана E30, ще усетят наистина много фън ще усетят в тази кола. Фън, където не може да им достави кола за стоково качване, с ABS да бие спирачки, гумите да заключат, багажите да няма, разбираш ли, да е литкало шасито. Разбираш ли, това днешно време, естествено колите днешно време са бати яките коли, разбираш ли. Обаче от време на време е хубаво да се сети човек откъде е тръгнал цялата история на колите и как са били с времето, как са стигнали това, където са сега. Няма за какво да я заменим колата. Тя колата първа, втора, трета, четвърта, пета. Тя си върти на поразия. Няма за какво да я заменим. Примерно имаме и сликове за тази кола, обаче няма за какво да такова. Това е айля кола, разбираш, да се движиш, да се газариш. Малко от по-далече трябва да бие спирачки. Да знаете, ако карате такава кола. В последния момент, ако бие спирачки, заключат гумите и право задницата.
особено. Пишете в коментарите дали тръгна с тази кола за Лондон. България Лондон с турбиниране е 30. И аз стигнем, я не стигнем, бате, макар че билда на това е топ. Това всичко как трябва да е. Обаче, да го направим на клипче, примерно. Какво ще кажеш за нея? Супер е, супер. На твоите времена, защото аз съм младеж естествено, не съм... Да. На твоите времена как бяха? Лукс, едно Мерцедес са последен модел Нали? кара. Същата работа. Да. Си дете, къде ще си... Ама иначе на твоите времена ги помниш. Нали? Бяха готини. Това направо, ако го има се едно, че си министър. Нали? Така беше. Да. Това май е 88 година, доколкото знам. Ще те излъжа точно коя година. Айде. 30 години по-напред естествено. Повече бе, 35 години по-напред и колата е вече в Пазарджик с турбо естествено. Колата е много драматична. В смисъл такъв много е драматична човек. Това трябва да участва в някакъв филм, някакъв турски сериал, любовен сериал, разберете. Много е драма. Голяма драма е тази кола. Човек обаче съм влюбен в нея, наистина. Всички тези коли, къде съм карал, това е in the middle. В смисъл такъв, не е от най-бързите, но мощта на колата към диференциала, към скоростната кутия е добре, адреналинче. Абе човек, драма, колата е драма, човек. Това е супер уникална драма кола, човек. Това е за... Пак ви казвам, турски сериал. Обаче, наистина ви го казвам хора. Кажете ми в коментарите какво да взема. S3 или E3 шестица. Може би ако намеря някаква E3 иска да направя някакво билче. Според мен аз съм по-към S3-ката. Да някакво хубаво билче да направим. Обаче общо взето, това от мен сега. Това е в E30-ката. И човек, надявам се да събере много лайкове, коментари, защото колата е драма и е уникална човек. Не знам, виж, истинските хора ще ми разберат чувството в момента в мен. Тие къде не разбират много, няма да разберат обаче това човек. Да, много фан човек. Много фан човек. Направо треперам целият човек от адреналин и от щастие. Те карах тази хубава епилиска. Адиос, мучачос.